Почти една година търсих наемател за стария ми апартамент. 3 се отказваха в последния момент. Преди 2 седмици се появи младо семейство, което иска да живее в София. И вие ли в София? Бяха без брокер и си търсиха сами. Щом видя, че нямат агент, моят брокер ги накара да подпишат документ, с който, ако наемат моя апартамент, да платят на него също комисионно. Тогава разбрах защо другите 3 сделки са се провалили. Никой не иска да плаща за услуга, която не е потърсил. Апартамента още си стои. Горките вие. Тази история е истинска, защото съществува. В много варианти. Не плащай цял наем комисионна, плати половин или не плащай изобщо. Оправи се без брокер. Влез на flatimo.bg.